В приказното кралство царели мир и хармония. Спящата красавица се наспивала. На Пинокио не му се налагало да лъже, за да му излезят проверките. Пепеляшка ходила по балове и не си тръгвала преди 12 часа, за да хване последното 9-4. Снежанка се разхождала спокойно из гората, търсейки вдъхновение, а трите прасенца си играели в кълта безгрижно. Но дори в приказките не всичко е розово. Настанали времената на заверки. След 1001 безсънни нощи, младата и красива Шехерезада предложила себе си за пратеник, който да събере подписи за всички свои колеги от най-жестокия и опърничав цар. Влез! Здравейте! Нося книжки за подпис. Аз дадох заверки миналата седмица на последната лекция. Саня ти завери. Да, знам. Аз съм заверила, това са на моите колеги. Те нямаш как да присъстват. Защо да им дам подписи? Ще ви обясня, просто ми дайте шанс. Всеки от тях има основателна причина. Нека чуем, наши прецени дали заслужават. Това са книжките на трите прасенца. Както знаете, те винаги бяха заедно, навсякъде. И също така, заедно отсъстваха. Какво става, прасета? Чакаме защита. При теб? Ще... аз ще пробвам нещо. Колко страници ви е проект? Моя 30. 30. Около 10. Прасета, мога ли мина преди вас, понеже само 3 странички нося днеска? Окей, минавай. Си, Минавай. само да викам. Хайде първото прасета влиза. Успех. Успех, хайде. Да видим какво имаме тук. Каква е тази сламена конструкция? Това е оразмерено ли е на вятър? Ами, не, няма време. Знаеш какво ще стане с тази къщичка, ако не е оразмерена на вятър? Хайде, ако преживееш Коледа, дуе семестър, пак купите. Да влиза следващия, нямам цял ден. Добре, заповядайте. Така. Дървена конструкция. Добре. А нещо много късичък ми се вижда този проект. Имах само 15 седмици. Като гледам, и ти си смятал въздействие от вятър. Знаеш какво ще се случи? Хайде обратно в котината. Поне завериш се на червено, не може ли? Разбира се, че не. Хайде, да влиза следващия. Довиждане. Здравейте, професор Лаканов. Добър ден. Какво си ми донесъл? Стомобетон, плоча, гради, колони, че то май всичко си има. А на вятър, оразмерил ли си го? Май си оразмерил на вятър. Че как? А на земетръс? Всичко е сметнато. Много съм се постарал. Браво, браво. Добре, айде, една шестица. Благодаря. Приятен ден. Довиждане. И сега, цар на строителството. Вашите избранници. На трето място, доцент доктор инженер Пламен Чубанов. На второ място, доцент доктор инженер Богомил Петров. И съвсем неочаквано,
на първо място професор доктор инженер Иван Марков. Много благодаря на всички, особено на студентския съвет и на всички, които са гласували за мен. На всички успех! Такава значи била работата с тези прасета. И те, щом двама от тях не са си завели проекта, и аз няма да ги заверя. Но то ще му заверя. Другите двама казаха, че ще си довършат проектите до изпита. Дадоха своята честна братишка дума. Твърде късно е, твърде късно е. Кой е следващия? Аладин. Че аз това не съм виждал цял семестър. Ще я го запомня, гледай какъв хубавец. Да, приличате си. За какво му дам подпис, като не се е явява? О, неговата книжка по погрешка е попаднала тук. Той вече е проектант. Как така е проектант? О, сега ще разберете. Как заболя? Майка му! Като и нещо. Какъв е този рапидограф в средата на пустинята? И защо е толкова мръсен? Не съм излизал от този рапидограф от 1001 сесии. Салам алейкум, Аладин. Кой си ти? И откъде ми знаеш името? Аз съм вълшебният джин от рапидографа. Този рапидограф ли? Сега ще ми изпълниш 3 желания, нали? Съжалявам, приятел. Отдавна вече започнах да изпълнявам само по едно желание. Знаеш колко е натоварена седмицата за заверки? Само едно, сигурен си. Добре, щом ще е само едно, трябва да е някое много хубаво желание. Много добро. Хубаво си помисли. Сетих се. Искам да съм главен проектант на презокеанска магистрала Илиенци, Ню Йорк. Това е твърде сложен проект. Кое му е сложно? Имайки предвид разстоянието между двете точки. Теренът, през който ще минава трасето. Това ще отнеме страшно много време. Да не говорим колко много проектанти ще трябва да ангажираме. Да не говорим колко колеги от катедра геотехника ще трябва да повикаме. Не се прави мост толкова лесно през океана. Дай нещо по-реалистично. Май си прав. Ами добре. Тогава искам различните преподаватели по едни и същи дисциплини да имат еднакви критерии за заверка и за оценяване. С колко плътна ще правим тази магистрала? Ами с... Аз не разбирам много, но с 2 платна май е добре. Много е добре, много. Браво. Благодаря ти. Машала, Джине, машала. Ей ти, погледаш. Награда за любим преподавател от факултета по транспортно строителство. Цар на транспорта. Тук имаме 2 втори места. Те са споделени от професор доктор инженер Стойо Тодоров, асистент доктор инженер Ирена Солай и на първо място е професор доктор инженер Юлиан Тотев. Много далеч идвате, професор.
Това е изненада, която действително аз въобще не съм предполагал, че може да се случи. Значи на моите студенти съм безкрайно благодарен. Това значи повече от всичко за мен. Благодаря, щастие на всички останали. Арио. Не съм виждал. Кладенец, пожелавам си да заведе проекта по помпи от първия път. Кладенче, искам най-накрая да си взема изпита по огнища химия. Отидете ли съм останал съм завършил? Още го влачи този изпит. Младенец, много те моля, искам да ми пораснат крака. Искам да мога да ходя на лекции като нормалните студенти. Това малото поколение само проблеми му създава. Кой път вече ми се задърсва тръбите от тъпка и монети. Награда цар на водата. На трето място асистент доктор инженер Ирина Ангелова. На второ място асистент инженер Виден Радованов. И на първо място професор доктор инженер Иван Калчев. Може би друг ден. Както видяхте, желанията на студентите ми се избъднаха и Арио не можа да дойде на лекцията. Айде, не може и да изведем. Колко благородно от ваша страна. Да. Дай да. Червената шапчица. Какъв е филма на тая? Всеки ден я виждам по коридорите с Хензел и Гретел. Тя има доста проблеми, но главният проблем е с геодезията. Трябваше да отиде при баба си, старата геодезистка. Какво ще прави при нея? Червена шапчице, на къде така? Отивам при баба ми да ми нагласи един карнет, че не ми излиза, а пък наближава седмица за заверки. Ама Марк Шайдерския полигон сметнала ли си го? Не, ама него ще го взема от Хензел и Гретел, че имат същото задание. Знаеш, като те слушам, бързаш, ето този път е най-добрия, може да стигнеш бързо. Така ли? Много ти благодаря. Чао! Най-мразя нагласени карнети. Ще гласи карнети с Хензел и Гретел. Ще оправя с нея малката. Заради такива геодезисти гората е в такова положение. Здрасти, мамо!
нагласим едно карнетче, че трябва да го заверявам. Ага, така, добре, ще направим, така, добре. Бабо, защо си толкова големи очите? Ами, за да мога да отчитам по латата по-точно, моето момиче. Ушите защо са ти толкова големи? За да мога да чувам симпатягата с тоталната станция, какво ми вика. Защо са ти толкова големи ръките? За да мога да късам грешни карнети най-добре. Цар на земята. Доцент доктор инженер Бано Банов, трето място. На второ място доцент доктор инженер Борислав Александров. И наградата отива при главен асистент инженер Евгений Кръстанов. Залата ли? Май го няма. Нищо. Може да е на разходка в гората. Сигурно. Къса грешни карнети. Такава значи била работата с червената. Аз на такива шмекери не обичам да заверявам. Прекъсвам. Кой е следващия? Снежанка. Това не си ли ти, бе? Не, това е сестра ми, просто много си приличаме. И нейната книжка не трябваше да е тук. Тя замина по ерата. Слънце, смях и свобода. Днес ще бродя по света. Откакто положих тежките приемни изпити, разбрах колко приказен може да е животът. А онези безделнички, червената шапчица и пепеляшка, приеха ги само с лични карти. Какъв е този корен по средата на нищото? Щом пътят е труден, значи е славен. Какво има тук? Архитектурно творчество в гората. Трябва да се провери. Какво приказно място, колко много проекти. А тук AutoCAD. И 3D Max, Revit, Archicad, даже Dialux. Професионалисти. Този обича да скицира. Този пък в цвят. И колко много шалове. Това е всичко, за което съм мечтала. И за свободно време. Но не може човек да има всичко. Спяло им се. Фин, да, но не върху чертежа. Изолацията е грешна. Изобщо не се поставя така. Вещество. Проект по гороустройство. Колко интересно да им помогна. Ще опитам. Странни къщи. Изсякли са гората. AutoCAD 2004. Още ли се работи на това? Кой ми пипа моделчето? Кой ми отворил AutoCAD-а? Кой ми е драскал по чертежите? Кой е работил с рапитографчето ми? Къде ми е шала? Кой направи всичко това? Кой?
Аз не ви харесват. Ти ли? Колежке, какви са тези елементарни грешки? Цял семестър повтарям и повтарям, а вече 20 години едни и същи глупости ми носите. Простете, но там не съм се намесвала. Грешките са си ваши. Учебникът е от 67-ма. Така било, значи. Аз за какво съм тук? За красота ли? Не съм. А кой ти казва тук да има 6 метра еркер? Не проектираме за България. Няма невъзможни неща. Почти. Така говорихме на корекции. Колежке! Радиусите в чертежите по градоустройство са фрапантни. Това е второстепенна улица. Да, ама виж нейните радиуси. Прехвалена работа. И все пак, какви са тези немащабни разпределения? Те все още са на скица. Какви са тези грозни фасади? Ама моля ви се! Естетиката е субективно нещо. Вие, малки джуджета с големи комплекси. Търпението ми се изчерпа. Заминавам по Еразъм. Не се е върнала, тъжно ми е. Цар на архитектурата, цар или царица. На трето място, главен асистент архитект Десислава Косова. На второ място асистент архитект Радослав Асерев. И на първо място професор доктор архитект Жеко Тилев. Търпението е злато. Продължаваме. По Еразъм. Тази кучинка. Тази Покахонтас. Да не от гръцките студенти. Покахонтас не сте я виждали, защото тя кара лекции с другия поток. Бори се да реши златното задание. Какво е това златно задание? Как не сте ли чували? Вашият колега, доцент Чаровен, създаде това златно задание, за да може да се избере най-добрата докторантка. Вижте сам. Студенче на дъската. Коя е най-красива на земята? Обиколял съм много университети по света, но вие, кралице, си оставяте втората по красота. Студенче, бързо ти кажи, коя на пътя ми стои? Този въпрос конспекта го няма. Дай да си караме по утвърдената програма, за да няма драма. Не дей увърта ти. Истината веднага ми кажи.
Имам опасение, че ще се развалим добрите отношения. Още малко и ще се ядосам. Слабата оценка вече ти виси на косъм. Да забравим за това. Искам да си ходя от дома. Ликвидация последна е това. Ще ти заминат студентските права. Говорям ви тогава аз. Тя преподава във ВЯС. Награда Кралица на красотата. На трето място доцент доктор архитект Елена Малджиева-Пенева. Те изкарват една съща награда за седмица, пълнително сега да е един. На второ място асистент доктор инженер Ирена Солаева. И на първо място асистент инженер Симона Браво! Това е трета година подред. Знам, че получавам отново тази прекрасна награда, не само заради личния ми чар, но и заради преподавателските ми качества. Наградата е взаимна. Специално за такива като вас променихме и статуетките, за да може да не събирате едни и същи в кабинета си. А сега, професоре, да дадем и на студентите и някоя награда, а? Една, две, три. Нека са пет. Пет? Тогава да поканим на сцената представителя на Копком България, Борислав Ангелов. Здравейте! Първо искам да поздравя всички за това страхотно представление. За мен е чест да бъда на това събитие, да се насладим на таланта на всички тези хора. Пожелавам ви да сте все така креативни и все по-успешни. За нас е удоволствие да работим с вас като студенти, а след време и като строителни инженери и архитекти. Имам няколко номерчета с награди. Заповядам номер 202. Браво! Шансът беше много. Заповяда номер 464. Втори път номер 264. 464. Петър Дамянов. Разбъркаме. 564. Окей, теглим нов номер.
379. Марио? Браво! Това бяха всички награди. Искам да ви пожелая успех на предстоящите заверки. Приключихме с рекламната пауза. Сега поредната. Как сме подръчили? Да, защо да дойде? През семестъра беше редовна, а последните няколко седмици нещо не съм я виждал. Тук ситуацията е доста деликатна. Даже хич не е приказно. Какво става, колежки? Защо не пишете? Ами, питам се да се сетя тук какво беше. Отпуснете се. Сетете се новите. Пишете. Малко колежки не успяват да си вземат изпит при мен. Какво да? Защо правите такива неща? Ние тук ви образуваме, вие се опитвате да ни излъжете. Може ли такова нещо? Я да им какво друго има там. Моля ви, не ми пишете двойка. И двойка ще напишем, и протокол ще напишем. Не само протокол. Пишете двойка, но не протокол. Знам една магия, която може да ви помогне. Каква? Ами, звонете ме ето тук. И тази двойка ще се превърне на петичка. А ако направим и кафенце, и шестичка мога да пиша. Стига не съм за изхвърляне. Дай Боже, никога. Животът принц. Трето място асистент инженер Николай Киренчев. Второ място асистент архитект Радослав Асенов. И първо място професор доктор Няма ли го? Не съм само как колежки ще пратим. Да, те все още се гонят. Колежки, при мен така няма да ми е. Нито тази. Прекъсва. Добре, тогава знаете ли историята за девойката, която от слама можела да направи златна прежда? Знам я. Ти знаеш историята за студентите, които от спагети може да направят мост? О, браво на тях! Сега ще видиш. Моля Борис Рашев, организаторът на тази годишно състезание спагети прилича да излезе на сцената и да награди отборите. Здравейте, колеги! Много се радвам, че всички сте днес тук и много се радвам, че за поредна година успяхме да организираме състезанието по Спагети Бридж, което се провежда единствено в нашия университет в България. Тук е моментът да благодаря на нашите жури, които бяха доцент Любомир Здравков, доцент Лазар Георгиев и доцент Добромир Динев. И на нашите приятели, които помогнаха събитието да се състои, а именно Copycom България, фирма за тестени изделия Spectre Coms и фондация Trace хората, които осигуриха наградите за първите 3 места. Искам да помоля представителите на фондацията да излезат на сцената.
Отборът, който завърши на трето място, е отбор Кетчуп. Моля да заповядат на сцената, няма да казвам имена, вие ги познавате най-ясно. Тяхната награда от името на фондация Трейси Хорт ще бъде връчена от Наталия Малчева. На микрофона. На второ место завършиха отбор Мостоваците. Тяхната награда от името на фондацията, която е в размер на 300 лева, връчва Кристина Ангелова. Вашето желание да се развивате професионално и в същото време да се забавлявате и ви благодаря за това. И на първо место, не за първи път, отбора Колев Личито. Това са нашите колеги, които ще ни представят на световното по спагети бридж този месец в клуба на Университи Будапеща. А тяхната награда от името на фондацията връчва инженер Боян Делчев в размер на 500 лева. Желаем да правят устоя не само от спагети, а истински. Вече пропуснах да ви кажа, третата награда е в размер на 200 лева, като фондация Трейси за хората дава възможност на всеки един от участвалите в трите печеливши отбора да изкара едномесечен стаж в някои от дружествата на Трейси Груп Холд. Може да първите името да им е помогнало. Тази ми беше колежка. Набори сме. Ама тя прекъсна много отдавна, преди години. Да, виждате, и книжката е различна. Не съм я виждала, само съм чувала за нея. Проблемите идват от един малък спор с една дама от кралския секретариат. Приемното време свърши! Ама аз съм само за един подпис. Ама не ме интересува. Има си приемни часове, ще дойдеш другата седмица. Ама аз имам упражнения, пък и вие без това нищо не правите. Ма как така нищо не правя? Ей! Това днешната младеж е отвратително. Ще науча аз тебе на обноски. Нека на следващото пълнолуние се обутеш на пергел и проспиш цялата седмица за заверки. Да не ме махна в тая административна съвет. Ще ми умъди тази дискретивна геометрия. Чак ожеднявам от нея.
Уиски. Дали сравни? Какво прави този пергел тук? Ох, нещо взе да ми се забива свят, нещо взе да ми се забива. Рок. Огън! Огън! Ало, да. Надяла ли? Добре, чакай. Без някакво само да остава багажник. След малко ще ти звънна. Чакай малко. Какво става? Коя си ти? Новата ти се квартиранка. Колко време съм спала? Прекрасните ми дами, които ме настаниха тук, казаха, че е имало момиче, което по 100 години само си спяло. И съобщяха да съм сама в стаята. 100 години? Да, 100. Ами аз сега как ще си заведа проектите? Чакай, спокойно. Ела да видим какво ти е заданието. Ще видим. Гараж един. Спокойно. Той е същото като може. Кога да отида да запиша пак семестъра, пък и Ханоя няма пак у нас жена. Спокойно. Утре ще запишеш. Айде сега сменя на телефон. Бързо. Добре. Приемното време свърши. Видяхте заданията и партията сближават хората. А сега наградите. Трето място – Любомира Дамянова. Второ място – инженер Ети Белова-Стоева. И първенец е Настя Соклова. Няма. Аз искам да ви благодаря, но голяма изненада е. Наистина. Много съм развълнувана. Нашето послание към категорията е: ние ви обичаме, обичайте ни и вие. Следващия. Бързо действай. Този симпатяга, защо не е получил подпис? Той се отказа да завършва май. Защо? Защо? Тази история е малко дълга, но може да се стори убедителна. Няма време. Това рядко го чуваме. Имам време. Става дума за крал Слави. Той имал една единствена дъщеря и голямо богатство. Искал един достоен момък да наследи всичко това. Но, как да реши, избор бил много труден. Решил да направи състезание "Разсмей краля". И в крайна сметка, много кандидати, някой от тях може ли да разсмее даже пернишки професор, но не и краля. Да, затова повечето им опити били жалки, но един младеж, дошъл чак от Люлин, успял да развълнува краля. И така, той му дал шанс да опита. Здравей, млади момко. Представи се. Да, аз съм момък от Люлин. За какво си дошъл? Ще се цепа от смех. Давай да видим. Готов ли си? Така. Един тралеж се научил да диша през газа. Седнал и умрял. Този го знам. Друг. Как го знаеш? Друг. Добре. Два балона
си летели в пустинята. Един е казал кактус, другия е казал късно казваш. Сещаш, защото се спукали. Не съм впечатлен. Давам ти последен шанс. Как не си впечатлен? Времето ли ще ме губиш? Страшен. Слушай сега. Така. Знаеш ли какво се получава, когато през студентско общежитие премине валяк? Какво? Първо списание. Достатъчно! Изстави от твоите тъпи смешки! Затова ще се простиш с главата си! Отведете го стажа! Чакай! Спрете! Стой! Кому е нужно сега? А и още един шанс да пробвам. Тъй като съм милостив, ще ти дам още един шанс. Но съм сигурен, че утре ще се явиш, ще те фърля в моята тъмница, за да не избягаш. Тъмница? В тъмницата отведете го веднага! Ама, чакай се, защо тъмница? Кому е нужно тъмница да има сега? Още отворен, като не сте в люли, нали? Ела едно в едно, бе. Тарикът. Трябва да се нещо ново. Това няма никакво чувство за хумор. Аз му казах всичко най-хубаво, което знам. Но съм от люли, мога да се правя по-добре. Ще му кажа... За люлинските гарги, бе. Три гарги си, люлински гарги си лете. Едната сила наляво, другата сила надясно, третата сила кос. Трябва сила тъпо, не става. Друго. Това за доматите може. 2 домата си вървели, един го сгазил кола. Друго му казал, кетчуп. Това е доста тъпо. Не става. Какво казал? Какво беше сега това? Показал вълка на зайка, трябва да влязат в колата. Той ще ме пита какво. Ще му кажа, Зайл, влези в колата. Направо ще го закопа. Не, и това е много тъпо. Никога няма стана толкова устроен, че да разсна накрая. Не бъди толкова сигурен. Аз мога да ти помогна да го развеселиш и да наследиш цялото кралство. Нужно да спеш сам тази отвара и ще станеш по-забавен дори и от Бойко Борисов. Страхотно, много ти благодаря. Не бързай толкова. Всяка магия си има цена, а тази цена ще е висока. Готов съм на всичко. Точно това исках да чуя. Ако изпиеш тази отвара, ще трябва следващите 5 години да пожертваш цялото си свободно време. Ще трябва да пожертваш косите си, нервите си. Ще трябва да пръснеш стотици левове за чертежи, които ще бъдат надраскани с червено. Нямам избор. Съгласен съм. Какво има в отварата? Разбира се, че обичайните неща. Косъм от прекъснал вясъджия. Сълза от недоспала архитектка. Кръв от дървеница от 33Б. И екстракт от носа. Добре, няма значение. Пак ли ти? Спрете. Надявам се вечерта в тъмницата ти е спомогнала да сепче за нещо смешно. Ще те го пия. Не успя до сега. Честна люлинска. Давай да видим. Готов си? Така. Един ректор, един математик влизат в бар.
Браво! Това беше най-смешното нещо, което съм чувал до сега. Затова те провъзгласявам за новия крал. Аплодисменти, моля, не чакайте. Дами и господа, това беше Луинския! Награда за крилата фраза. Само да ви кажа, че тук ще спечели тази, за която пляскате най-много. Първата. Това стъкло тежи като съвест. Архитект Бойко Кадинов за стъклото на умора. След 5 години в този университет всички се дипломирате като магиосници. Без да претендирам, че съм някаква нацепена патка. Ей, този винкел мога да го скъна с коляното. Едва когато си вземете съпромата, можете да се ожените. Можем да променим името от ласъга на УКСС. Така неграмотните ще помислят за УНСС и ще се излъжат да запишат. Така ще покажем повече съвдети. Само искам да отбележа, че УКСС е съкращение на Университет по геодезия и строителство на съоръжения. Тук е спуснато. Професор доктор математик Владимир Тодоров. И наградата отива при доцент Петър Христов за без да жалко, че не е тук да демонстрира. Жалко. И този какво ще го прави сега? Явно да си крал е по-важно от това да завършиш сега. Прекъсва. Не казвате го, че има странични занимания и университета не е животът му. Ама вижте сега, колежки, нека прави каквото иска. Странични занимания, да си прави каквото си иска, ама да идва на лекции. Ето, има едни сериозни младежи, които в свободното си време печелят дори спортни турнири. Обаче на лекции идват. Много динамично. Сега да поканим Рая Станкова, която ще обяви победителите от футболния турнир на ЛАСА за тази година. Здравейте! Искам да благодаря първо на всички участници. Това бяха над 220 човека тази година. 23 отбора взеха участие. И преди да наградим отбора победител, искам да дадем една специална награда на най-спортсменския отбор на терена. Това е ДП Хюнебек. Моля някой представител да излезе да вземе това. Браво! Благодаря на всички. Тази годишните победители след оспорвана битка по терените, на трето място бе отборът на машините. На второ място отборът на ТК Моторизация. И тази годишните шампиони ТК Багер Мюнхен на първо място. Искам да благодаря на организаторите, на студентски съвет и на всички спонсори, че са получили един прекрасен турнир. Искам да благодаря и на нашите съотборници и да благодаря вратаря, който днес има рожден ден.
Добър ден, колеги! Днес ще говорим за нещо много интересно и важно за изпита. Това беше края на лекцията. Ще се видим следващия. Надяваме се вие още да сте годни и да чуете кой печели тук. На трето място професор доктор инженер Борислав Маринов. Второ място професор доктор инженер Здравко Петков. Браво, Яво! Добре. Тя каза да вземе награда. Да, бе, лупи се. Спи. Не спава. Добре, другата седмица. Охо, още ли книжки? Още книжки ми бе. Колко пъти да ти казвам, да не виждаш, че се го Джаро. Да, аз знам, че е принцеса. Ама виж какво, принцеса си е принцеса, щото си е татка. Да, бе, виж сега, аз разбирам, че баща е храм, аз съм професор, нали знаеш? Добре, виж какво, казвам ти да не ми звъниш повече, когато отивам на изпит. Влизам вече, затварям си цяло. Добър ден. Той ли си? Да. Отворен няма, тук, добре. Ой, Роби, тук, добре. Ами, сети въпрос по спектър. Yes! Часовете 9:30. Изпитът почна преди една минута. 10:30 изпитът приключва. Ама няма тишина в залата. Ако чуя някой интересна презентация. Да сумявам. Тишина. Колегите преписват и мислят, че аз не ги виждам. Да, ама аз ги виждам. А пък този Робин Худ взима от знаещите и дава на незнаещите. Аз си мислят, че ще минат по-натам. Няма да стане. Вие как си мислите, че аз съм станал професор? Механичар красавец ще Опа! Колега, ти се желая да чака. Кога ли си, значи мога да се отиш? Директно за септември, дай ми лъпчето и... Не, никаква теория, директно. Довиждане. Чао, довиждане. Колеги, вие тук някакви рискове си представяте. Не е вярно. Директно и ти за септември. Чао. Довиждане. Ами ти ослушваш ли се? Това е неотворен се прави. Заминаваш си януари месец. Направо съм 100 години като стоящата красавица. Довиждане! Търпеляш, ще стига писал, бе. Ще си изпишеш химикал, ще стига пиша. Я да ми пъсна писал тук. Чакай, че това лъв на Робин.
Схема има, ами тук дименсия има ли? То е ясно, че е метър. Абе, то метър, ама пише ли го? Ама... Тук това тикви ли трябва да се ключи ли? Я директно взимаш си химикалчето и довиждане. Кунцел! Много ли съм? Учила съм. Колега, ще прекъсна. Вие тук какво? Схема има, теория има. И дименсии. Дименсии има? Да. А защо има толкова коси тук? Какви коси? Тя просто ми е малко по-дълга. А виж, те падат, коси падат съм всякъде. Защото сега... Довиждане. И заради един косъм ли? Да, довиждане. Взимам си молещето. Довиждане. Довиждане, колежка. Няма как. Гилотината. Награда за преподавател, който къса най-много на изпити. На трето място. Професор доктор инженер Явор Михов. Поне второ да му бяха отредили. На второ място. Професор доктор инженер Славейко Господинов. И на първо място, за кой ли път, професор доктор инженер Иван Марков. Кой ли път да благодаря за обективното мнение? Добре ми уча, добре ми късам. Не искам да бъде така, желая ви успех. Някои неща са традиции. И се радвам, че съм в друг факултет. Какво тия симпатяги там, дето седяха, те не са си взели изпита. Аз и да им заверя сега, те до година няма да запишат без този изпит. Няма смисъл да им заверявам. Май е безнадежно. Ма да учат, бе, да учат. Вие каква розова книжка. Още. Това беше последната. Добре. Приключихме ли? Да, но какво направихте вие? Половината ни поток прекъсна заради вас. Повече от половината са. Добре, какво очаквате от мен? Да заверявам на хора, които не учат, да заверявам на някакво прасе, което отделило е половин час, да излезе от кълта, да направи някаква сламена конструкция. Как ще заверя на такъв човек? Или на оная с червената качулка? Един кърнет не може да смете като хората. Такива хора и животни нямат място тук. Да, но може би им липсва мотивация. Все пак, материалната база е леко поостаряла и много други неща, като и методите на преподаване. А онзи ден Джак се изкачи много по-бързо на 11-метровото стъбло, отколкото с асансьора. Това не е извинение, заверява след седмицата заверки. Или след последната седмица от семестъра. Да, прав сте, но може би ако условията бяха по-добри, и студентите щяха да са по-добри. Добре, какво предлагате да направим, колежки? Предлагам. Знаете ли какъв е смисълът на всичко това? Не е просто един следобед без лекции и упражнения, или пък някаква просто шоу-програма. Истината е, че всеки ден се сблъскваме с всичко това, което ни разсмива и ни натъжава, и не е само в академичната среда, а и в живота. Ще е едно добро начало, ако поне тук нещата станат малко по-добри. Процесът е двустранен, а в бъдеще надяваме се и успешен. Защото примирението не е правилният вариант, а по-добрата среда и живот чакат нас. Благодаря ви.
сядай. Ела да кажем две думи за това. След като ти благодарим всички за това, което направи. Искам да благодаря на всички, които днес дойдохте тук, да се позабавлявате, и благодаря на своите колеги, без които нямаше как това да бъде възможно. Благодаря. Също така, искам да поканя още един много виновен за това събитие, Фади Салмат. Също като златки ще ви благодаря, че присъствахте. Съжалявам за няколко гафа, които имахме с забавянията. Случва се. Надявам се, че до година пак ще присъствате. Искам да благодаря на ръководството на университета, че за поредна година ни позволи да направим това събитие. Благодаря. Също така, още един виновен за събитието, господин Георги Ковачев. Браво! Заповядай. Дари, брат. Вече съм идвал тук, просто ще поканя всички вечерта да дойдете да се позабавляваме заедно. Приятна вечер. Начало! Начало! Веско, ти не можеш ли повече да седаш? Кой ми е пипал автокада? Никой няма стана толкова струван, че да разсмя када. Не бъди толкова сигурен. Аз мога да ти помогна да го развеселиш и да наследиш цялото кралство. И как? Нужно съм. Готов съм на всичко. Точно това искаш да. Защото ще да смачка мокро тук. Да, ама виж нейните радиуси. Нейните радиуси. Прехваряне на работа. Прехваряне. Долче и кабана трябва да вижда. Знаеш какво стане, ако не е размерен за вятър? Хубава работа свърших. Стане като с бело размерен за вятър, а? Чета може ли мина преди вас, тъй като... Ще се познаеш неговия глас, не? Ако не сложим субтитри Борис, Раша, две точки. Това момче, той играч. Кой ми е пипал моделчето? Кой ми е пипал автокада? Кой ми е драскал по чертеж? Кой ще си играл с рапитографчета? Къде ми е шала? Кой е направил всичко това? Не съм излизал от този рапитограф. Начало. Студентче, бързо ти кажи, коя на пътя ми стои? Бързо ти кажи, коя на пътя ми стои? Точно! Това беше! Чакай! Начало. Така иначе най ги научим. Казвам ви тогава аз, тя преподава във ВИАС.
Лошо ти и един аспирин. Не знам. Преподава в ЯС. Тън-тън-тън. Тън-тън-тън. Беше това. Много е добре. Машала Джине. Много е добре. Чок ги взел. Аш кулсум. Give it to me, baby. Тя преподава в ЯС. Да, баба. Студентче на дъската. Коя е най-красива на земята? Обиколил съм много университети по света, но вие, кралице, си оставате втората по красота. Студентче. Салам алейкум, Аладин. Кой си ти? И откъде ми знаеш името? В момента съм баба и... А защо са ти толкова големи ръките? Бау! За да мога да късвам грешни кърници! Нищо не правя ли? Ей! Ей! Това днес... Готови ли сте? В гората ден се като кумчо вълчо. Плана се съм! Приемното време свърши. Абе, Джине, нещо огладнях. Айде ходим да те черпя за новата служба. Така да бъде. Машала, Владине, машала.